Привет на всички, които гледат това видео. Сега ще си поговорим за значението на Плутон в пети дом. Бързичко проверете наталната си карта. Ако имате Плутон в пети дом, значи това видео е за вас. Плутон е бавно движеща се колективна планета и управлява цели поколения. Затова той не описва нашия характер, а сферата от живота, в която човек ще преживее най-дълбоките кризи, загуби и трансформации. Плутон в пети дом поставя колективната сянка в темите за любовта, децата, творчеството, удоволствието и себеизразяването. В тази сфера човек не преживява леко нито любовта, нито радостта. Всичко е много интензивно, стигащо до крайности и често свързано с страх от загуба или прекомерен контрол. Друг силен сценарий при този Плутон са темите свързани с деца. Силна вкопченост в тях, страх за тяхната безопасност, желание за контрол или преживяване на тежки емоционални уроци чрез родителството. Как се проявява това? Още от ранна възраст може да сте имали усещането, че трябва да се борите, за да бъдете забелязани, обичани или оценени такива каквито сте. Представете си, че вие сте дете, а пети дом е една детска площадка, в която всички деца тичат, смеят се и се забавляват. Плутон е властният родител, който изведнъж се появява и ви разтурва забавата, като ви хваща за ръката и ви заявява, че времето за игра приключи. Това би ви натъжило доста, ако сте дете, нали? Също така би ви провокирало да изпитате гняв към родителя си за това, че толкова нагло ви е откъснал от моментът на забавление. Ето така, като вече пораснали хора, Плутон в пети дом ви поставя в двете крайности. Или с усещането, че нямате право на забавление и отпускане, или обратното. Забавление на макс, без мисъл за последствията, сякаш властният родител внезапно е напуснал детската площадка и вече никой не ви спира. Освен децата, Плутон в пети дом може да се прояви и чрез драматични любовни преживявания, в които има силна привързаност, ревност, власт или емоционална зависимост. Като пример можем да дадем човек, който се влюбва дълбоко и обсебващо, но всяка негова връзка се превръща в сцена на борба за надмощие, страх от изоставяне или усещане, че любовта трябва да бъде някакси заслужена. Колективната тема тук е властта чрез любовта и признанието, а вие я преживявате чрез нуждата да бъдете видяни, обичани и приети. С времето Плутон в пети дом ще ви научи, че истинското себеизразяване идва от смелостта да бъдете автентични и верни на себе си и на сърцето си. Тази позиция ви дава потенциала да превърнете болката в творчество и да създадете нещо дълбоко, истинско и трансформиращо. Първо за себе си, а после и за другите. Урокът на Плутон в пети дом е да престанете да търсите и преследвате любов, а вместо това да започнете да я привличате и преживявате така, както би искало вашето вътрешно дете. Благодарим ви много за гледането на видеото и ви пожелаваме приятна и успешна седмица.